И здравейте хора, в днешното видео ще играем Fortnite. Reload ли ще играем? Арена бокс пивпито, арена бокс пивпито. Сега ги нямат тия. Ще играем на това бокс пивпи хора. И ще дойдем като сме вътре. И хора, забравих, който ми е за първи път в канала. Казвам се Васи, долу на... направо Васи ще се казвам на клиповете в началото, че това е много дълго име и просто Васи. Хора, чакайте само да наглася камерата. Не мога да наглася тъпата камера. Добре, нагласих. Чай, че ме хитнаха докато си оправям камерата, брат. Не. Споко. Брат, защо всички винаги гърбат? Толкова как изпами, хора, ще се върнем. Пишете в коментарите, ако искате да гледате другите играчи как играят, но ще ви го скипна това. И хора, напомням, на 50 абоната си показвам лицето на стрим и на стрим също на 50 абоната ще мога да играете с мен. И в TikTok ме последвайте, пише Алекса Джуниор. Се казва. Хора, почваме в другия рунд. Наспамиме, няма проблеми. Аз сложа стълбата горе, няма проблеми. Fortnite най-яката игра. Хора, сега ще играем 10 минути на бокс PvP за загревка и другите 15 минути от видеото ще играем Reload с някакво предизвикателство. Само да добавя, тия хора играят с нас, тия, които са в парти чанала. Южния полюс го знаете, мен си ме знаете, Алекс 2012-17 мисля, че също го знаете и всички мисля, че не знаете. Не знам. Добре. Май всички не знаете, така че никой не ви е непознат. И така. Хора. Почнахме. Алекс, аз съм! Играем тим, не ни хейтете, но просто тук са много добри. Добре. Предизвикателството ще бъде на всеки, който убием, с него си сменяме лута. Алекс, убих го за тебе това. Са. Не. Много сме далеч от 10 минути даже. Сега след малко ще идем. Брат, не се спряха да му бият. Чайте хора. Трета минута сме. 10 минути са много да загреем. Така че още 3 минути и ще ходим наред. Почваме пак. Хора! Няма, брат. Аз му бия в главата, не му бия 200. Хора, направо ти имаме Reload. То се е видял. Хора, ще реагираме веднага, като го пуснат. Може би няколко часа след това. Ако съм си вкъщи, като го пуснат, ще го пробваме това. Предизвикателството е като убием човек, изхвърляме нашия лут и сменяме с други. Почваме, хора. Така, къде кацаме? Дайте тук.
Не бе, тютът не бе. Тютът не, че това предизвикателство. Ай. Не, аз умирам. Брат, добре, кой има такъв еймбот? Кой има такъв еймбот, бе? Кажи. Анди, си го знаете, неговия канал си, той си има канал. Анди... Чайте малко. Анди долу на БГ, долу на гейминг, той сами го припомни. Не скибиди, стига. Не искам скибиди на видеото си. Така, чест. Хантинг. Само да видя колко е това. 6, добре, 6 минути става. Не, направим видеото 30 минути. Нали, мога да го направим. Добавили са нови бомби, които, нали, то не че са нови, ама, нали, преди бяха сини тези, а сега са ги направили да са зелени. Сигурно правят по-малко се денси. Нещо такова. Мъкни, бе, че... Добре, ще спрете ли ми натяквате някакви неща? Уху! Мамут! Хора, е мамут. С мамут тук става интересно. Хора, вие също ги правите предизвикателствата, тия дори които не снимат, нали? Не. И хилва, целият инвентар си фърляме. Маца няма да си го фърляме. Маца и патроните няма да си го фърляме, ама. Никой от нас няма кил. Никой от нас не иска да убива хора, за да може да ни взима. Аз имам мамут. 30. Не. Чай, че ме хитнаха. Сега ще го убия тоя. Не, те ми го взеха. И като ми взеха кил, аз не мога да му сменя инвентара с него. Защото не съм го убил аз. дет. Не трябва да сменя инвентара с него. Умирам, хора. Много са. 3 са на мен. Абе, без такива читове да си ги скривате, бе. Без такива читове да си ги криете, бе. Без такива читове да си ги криете. Знаем, че има да лутваме честове след като убим човек. Така. Пистолет ще ми даде. Супер гадно.
При Алекс и това стават много големите файтове. Дет! Той има ли лъв скар? Който ми взе нещата, го мраза. Той не го убил този човек, аз трябва да му взема нещата. Нямам помпа, това е проблема. И аз имам ли лъв скар? Дет? Още един ли лъв скар? Аз ли? Абе, брат, че ме убият с тъпа емка. Ох, уби го. Не бе, защо умирате, бе? Аз съм на 13 кръв и имам най-гадния луд. Не, няма как да клъжнат. Знам, това са моите ли луд. Хора, не знам дали е позволено, когато нали, мен ме убият и да си кацва на моя луд. Това не знам дали. А е позволено, защото... Май е позволено, не знам. Е позволено. Скачам на лута, който си аз си намерих. Който аз си бях преди. Ако мога. Или... Не, няма, защото там има много хора и това ще е много голям проблем. Така. Сега няма никакви хора около нас. Всички сигурно са на този там файта, къде бяха. О, помпа! Така, помпата е супер. Пишете, ако искате да играя на FIFA, FC24 или UFC. Така. Не мога да хикна. Това е моя чарч, сигурно син чарч, ако си намерил, това е моя. Ще биятме с мамут. 4 ли са? Колко са? Тия що са толкова много, бе? Тия са 4, бе. Няма мац. Няма мац. Хора, няма мац. Това е много голям проблем. Сега пък трябва да някак си да оцелея. Хора, ако искате ли сега, като направим тази игра, следващата игра да е друго предизвикателството. Следващата игра нека да е друго предизвикателството. Не, следващата игра ще е някакво друго предизвикателство. Не Skybase. Няма да бъде Skybase. Хора, аз ще умра. Умирам на едно ви един жълт, Има хубав лут, така че го убийте. Има мамут този жълтия, така че мога да го вземате. И той има или спас, или такова. Алекс, не умирай, защото Анди умря. Браво. Строй! Алекс! Хора, ще се върнем към другата игра. Значи, хора, предизвикателството е с първите 30 секунди
Той е луд и с той е луд играем цялата игра. Когато кацнем всички, почват да броят. Ще брои един наш приятел. Кацнахте ли всички? 3, 2, 1, почвай да брои. Така. О, П90. Не бе, само с тия оръжия, които сме са, без никакви дори да ги снимаме. Това не е лута. Това не е... Хора, имаме право само на хилове. Дед, на мен ми даде такова П90, златна помпа. Иначе няма да го имаш. Аз съм със спас, умрях, моля, и сега като умрем, какво става? Който умре, брои... 10 секунди, добре. 3, 2, 1. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, не, 20, ще имаме 30, 18, чакайте, 25, 26, 27, 28, 29, 30. Само хилове мога да взимаме обратно. Хора, имаше тук, тъкмо имаше чест. Аз сега съм с много гаден лут. Няма да умирам нарочно, али? Поне беше гадна. Това и не ми е толкова жал, защото аз тази емка не я обичам. По принцип това предизвикателство е хубаво да се прави на батъл сам, за да мога веднага като мреш така. Не, добре да се прави, ама на соло батъл. Златен мамут мога да вземеш Анди. Не, аз... Абе, джетпака брои ли се за нещо? Добре. Джетпака не го броим за такова, така че. Алекс, брои си секундите. Така. Ох, майко. Аз ще умра.
Аз умирам. Хора, ама как ще ми се паднат такива добри рокет лънчери, такива работи, па друг отбор ще ме бие. Хора, след тази игра мисля, че да приключа видеото, защото няма ми стигне иначе времето. Не мога да го вземеш това, аз ще кацнах. 3, 2, 1. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, yes! Лилавчар. 18, 19, 20, 21, 20, 23, 24, 25, 26. Добре, дай ми патрони за такова. Аз съм готов, хора, просто няма какво друго да такова. А и импулски, такива работи също не се броят за такива, за това. Дай ми патрони за хънтинг. За хънтинг. Такъв снайпер. Ате. Знам, аз съм го взел. Ай, хитнаха ме. Мен ме хитнаха, имаш ли още шампанско? Това ли беше шампанско? Пак ме хитнаха. Браво. Долу. Не можах да го хитна. Какво? Граплер и импулски, да, позволено е да взема. И хилове, да. Ти го такова и от тук, аз от тук. Добре, това е бизнес. Браво. Дет. Има още един. 250 дет. Ти умря ли? Имаш ли още патрони за такова? Имаш ли още патрони за снайпер? Дай ми ги, патрони за снайпер ли има тук? Да, има! Златен мамут! Или той има много добри такива. Стол? Затова е на релу. Заради това е така. Мамута и синята помпа ги земята, да. Нали, хора, не е позволено да умираме нарочно. Чай само да видя колко времето е. 20 минути. Ние са маркнати. Там аз ти маркнах това. Кац не добри. Не можах да отидам. Аз не можах да отидам. Не, къде отидох? Браво. Аз умирам. Хора, аз умирам. Браво. Имате ли някакъв хил? За какво?
На мен ми трябва. Ама патрони и такива неща могат да се взимат, бе. Ако има останало на чък-джъга, ми го дай. Дай останалото на чък-джъга. Добре. Там. Взех. Дет. Той имаше митик неща. И не мога... Аз умирам. Не, снайпнаха ме. Помощ. Това сигурно ще бъде видеото, хора, ако не умра. Не! Я ще да умра. Елата ме вдигнете на 7 съм. Алекс, за теб съм. Не, хора. Това беше. Чакайте. Ще изчакаме. Ако нашия спечели, не знам. Ама... Значи точно когато сме на това предизвикателство, ще ни дава златни спасове, ма ще умрем с тях. Или пък като бием някой, ще ни имаме митика. Айтъм от него. Ние не мога ги взем. Ще изчакам, нали, няма веднага да го приключвам. Шилд е, бе, Анди. Шилд, не кръв. Дано да не ви стане твърде много дълго видеото, но какво да го направя? Не ме съдете, слаб съм, знам, но какво да направя? Не ме хейтете, моля. Слаб съм, но няма какво да направя. Мога Мале, той ще свърши времето за клипа. Да, той е един смитик чука. Да. Опитвай да ръчкаш, опитвай. Опитвай да ръчкаш. Не мога... Да, вземи някакъв хил, вземи го то. Добре. Да, бе, ама зоната му идва. Давай. Така. Не вим кога ще се получи. Добре. Не падна. Внимай, някакъв джетпак ти идва. Ето го. Импулсвай. Браво. Още един път на някъде. Да. Пи. Това е техно мой. Импулска. Браво. Внимай, че на това прозорче е много гадно. Малко е по-дълго видеото от обикновено, но просто трябва да видим кой ще стане с играта. 29 минути, ама. За сега. И зоната го фана. В тесен кръг. Там имаше сплашлерки. Скри се. Хора, моля тези, които не гледат, да се сабскрайбват. Имаме буквално почти 1000 гледания на видеото, а никой не се абонира от тях сега. Почти.
Импулс. Не, еми, хора второ място. Ако ви е харесало, дайте лайк, абонирайте се, коментирайте какво искате да играя. И чао!